Здравейте, приятели! Добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео съм решил да споделя с вас именно един проблем, който може би го има при всички от вас или поне от голяма част от вас. Както знаете, днешните телефони постоянно излизат все по-хубави, по-нови модели, естествено с по-мощни батерии, но в крайна сметка мисля, че няма батерия, която да изкара повече от един ден и да не иска зареждане. В този случай и при мен е така. Имам два модела телефони, но важи вече не могат да изкарат и почти цял ден, без да не потърся зареждане поне един път или два пъти. Зависи от това колко време съм в интернет. Затова днес съм решил да ви покажа една моя нова придобивка или поне да ви дам една идея. Ако някой от вас има проблеми с телефона си относно това, ако батерията се разрежда бързо и трябва да се зарежда постоянно. Както знаете, вече времената са модерни, имаме в колата зарядно, имаме в къщи зарядни, но когато сме някъде навън, да, има варианти, преносими батерии и така нататък. Аз днес ще ви демонстрирам точно един такъв вариант, подобен, пак е води се преносима батерия или Solar Power Bank, казва се устройството, но с доста интересни параметри и доста интересни функции. Става за таблети, за камери, за MP3 устройства, за конзоли, за Bluetooth устройства. Та реших да споделя с вас. Ами, започваме, приятели, поне да ви дам една добра идея. Предполагам, че много от вас мислят за някакъв такъв вариант. Хубавото е при това устройство, че има два изхода USB за зареждане на два телефона едновременно или таблет и телефон. Има още един изход тип C, който дава максимум 5 волта и 3 ампера макс. Най-хубавото при това устройство е, че когато сте на някъде на море, на язовир, в планината, там вече след разреждане на батерията няма как да продължим да зареждаме нашия телефон, докато тази батерия, която съм купил аз в момента, има и соларен панел и по този начин се зарежда от слънцето. Така че по този начин става ефективна във всяко едно отношение. Дали ще отидете на къмпинг, дали ще сте някъде, където няма електрическа енергия и не може да включите, далеч сте от кола и така нататък. Ами, започваме да отваряме, приятели, да не губим време. За всички онези, които все още не са се абонирали за каналът ми, сега може да го направите, така няма да пропускате следващите интересни видеа, които предстоят. И ако искате да сте винаги информирани, когато качвам ново видео в каналът си, натиснете камбанката, така винаги ще бъдете уведомявани, както знаете вече. Започваме първото, което е, трябва да го отворим. И да, искам да ви кажа само, че това не е реклама, за съжаление, а това е една нова, просто моя придобивка, която си я поръчах от Amazon, но в случая, може би, ги има и в AliExpress, и може да се поръчате от там най-различни модели.
важното при тази батерия, гледах да е самата батерия да е с повече милиампер часа или това, което виждам на първо четене, когато я купувах, по описанието беше 36 000 ампер часа батерията. Това ме поблазни и затова реших, макар че малко не вярвам на тези изпълнения далечен Китай, но все пак и там има и качествена стока, има и по-некачествена. Но за съжаление тук на кутията не виждам да пише някъде. Добре, няма значение, както и да е. Сега ще взема батерията. Ето, както ви казах, както виждате, горната и част е цялата соларен панел, който работи изцяло с слънчеви лъчи или слънчева светлина. Друго интересно, което разполага тази батерия, тя по принцип е дават за къмпинг, за планина, може да се използва навсякъде, където пожелаете. Доста ефектна и доста тежичка така в случая. Значи трябва да потърсим бутона за включване. Ето го. Значи една от функцията, с която разполага, е LED лампа с 2, 4, 6, 8 диода, LED диоди, които при двойно натискане, виждате какво се получава, просто фенера е много силен и доста добре свети. Така, ако се натисне един път, тук има най-различни сигнали, свързани с морзовата азбука, които могат в определена ситуация да ви спасят. Ами това е, както ви казах, лампичката се пуска с двойно натискане и с двойно натискане се спира. Така, сега друго, което трябва да погледнем, което е най-важно, а именно тук са написани отвън, ако се вижда, има output 1 и output 2, тип C, зареждане и микро. Сега ще ги отворим. Да, ето ги, както ви казах, има два USB изхода, фактически от тук може да се включите и да се зарежда две устройства, плюс тип C, който е този, а този другия е да се зареди самата батерия, да се зареждат и вкъщи евентуално. Сега, друго интересно, което забелязвам, даже дори още в момента съм в стая и нямам слънчева светлина, което на пръв поглед ми прави впечатление и ми харесва. Забелязвате ли зелената лампа, която е тук? Това значи, че в момента соларният панел реагира на светлината, която имам в стаята. Няма никаква слънчева светлина, а все пак лампата показва, че зарежда в момента. Зелено е когато зарежда, а когато е готова, лампата става синя. Сега ще направя един опит. Ето, вижте, поставям си ръката и лампата изгасна. Махам си ръката и лампата светва. Това значи, че соларният панел работи, след като лампичката реагира. Така. Тук отзад има индикатор за нивото на батерията в момента. Нормално, първите две лампи, както винаги, както и при един телефон, горе-долу батериите са заредени на 50%.
Затова трябва при първо включване да се разреди нацяло и после да се зареди, за да може да се разгърнат белите дробове на батерията и да работи по дълго време, както някой би казал. Сега, друга интересна функция, която разполага тази преносима батерия, или както го наричат още Power Bank, соларна Power Bank, което искам да демонстрирам пред вас, е: има безконтактно зареждане, което е още една много добра екстра. Така. Скъпи приятели, сега ще взема едно телефонче, което има безконтактно зареждане, което разполага с такъв. Един Samsung 7H, едно старо моделче, но разполага с това. Ще го поставя тук да видя дали работи. Така, друго важно, което преди да ползваме тази функция, е, че трябва да се активира батерията преди да почне да зарежда, а именно трябва да натиснем един път бутона и ето, телефонът светна и червената лампа свети горе. Това значи, че устройството се зарежда. Сега ще махна телефончето, да. Ще го поставя пак. Ето. Значи, вече устройствата станаха 3 едновременно, могат да се зареждат на нея. Това е доста интересна и готина функция, защото може по някакъв начин да прикрепите телефона си към батерията и да ви се зарежда безконтактно. Така, след като видяхме, че безконтактното зареждане работи, сега искам да направя още една проба, а именно да пробвам дали устройствата работят. Така. Ще взема един кабел. Ще го включа. Айде, ще го сложа така, за да не падне. И телефонче ще сложим да зареди. Ето, както виждате, това USB работи перфектно, зарежда. Сега ще пробвам другото. Чува се сигнал на зареждане, това значи, че работи. Така. Доколкото съм запознат, мисля, че новите модели на iPhone вече ги изпращат без зарядни, само с кабел, и то е от едната страна тип C, а от другата страна е другия тип, който си е стандартния за iPhone. Така че 13 Pro Max може би ще може да се зарежда перфектно с тази батерия. Вижте каква хубава соларна батерия има отгоре. Фенер. Доста добро изпълнение, бих казал на пръв поглед. Така. Вътре какво има? Има мануал. Ето, виждате, 36 000 ампера, което съвсем не е малко, но за съжаление, може би, както винаги, ние сме пренебрегнати. Няма включен български език. Какво има още в комплекта? Има една дръжка за ръка, която явно ето тук може да се прекара и да си закачите батерията някъде, за да може да ви се зарежда на раница ли, на колата ли, на къмпинг ли, на язовир ли, когато сте. Ето една тука към нея.
закачени. Ами, скъпи приятели, това беше новата ми джаджа, която си купих. Надявам се вече да имам ток навсякъде, във всякакви екстремни ситуации. Най-важното, което ви казах, е, че самата батерия има соларно зареждане, така че дори да не разполагаме с ток, тя ще се зарежда от слънцето, а дори и реагира на светлина, както ви казах. Както виждате, зелената лампа реагира. Това значи, че соларната батерия работи. Да ви кажа, доста съм доволен на първо четене. Надявам се да издържа поне 6-7 заряда на един телефон от 0 до 100. Това беше от мен. Ако ви е харесало видеото, искате да знаете откъде може да се здобиете, моделче и така нататък, с някаква информация, ще ви дам допълнително. Пишете ми в описанието на видеото. Това беше всичко от мен. Ако ви е харесало видеото, поставете по един лайк, следвайте ме и до нови срещи. Чао, до скоро!